just the way we buy. И здравейте хора, аз съм Слайм и в този клип ще теглим томбулката, тая томбулка. Така, аз в този клип казах, че е тегля, казах нали, че е тегля в следващия клип, един вид клипа, който трябваше да бъде тук за томбулката, но качих един клип за Survival Games. И ще го теглим всъщност след този клип, един вид с клипа, който снимам сега. И нека преминаваме към тегляне. Първо най-новите. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 10 човека са записали. Random.org 10 човека. Generate. И победителят е втори номер. Втория номер е Вики Пенев. Сега ще го гладнем в Skype. И да, тук замаскирам скайпа ми, няма да го разберете. Така, всъщност, така, ще му пише лично съобщение. Информация. Така. В момента само намерим това, ето го. И изпращаме съобщението. Така, изпратили сме съобщението и да, честито на победителят Зепхор България. Не са съдете хора, ще има още томбулки. Не ама да е само тая. И да, в следващия клип ще покажа новия спаун. Какво още много беше? Ами не мога да сета, но в следващия клип ще покажа пак нови неща. Едното е новия спаун и там още няколко неща, не съм много сигурен. Event 7 и Event 5, смисъл, и Event 2, да. 4 нови неща ще покажа в следващия клип и информация. На 9 май може да снимам влог, ама не съм много сигурен, но сигурно ще снимам. Защото на 9 май имаме празник, в смисъл, на село, нали, имаме празник. И аз мога да снимам влог с приятели или с хора такива, защото Тролмания, ето го, приятел, в смисъл, мой приятел и сме в един същ град. Така че с него мога да снимаме влог и други мои приятели. И на 9 май ще снимам клипа и може би всъщност, не съм казал, че снимам с клипа, може да се снима и да го кача на следващия ден. Ще го работя, нали такова, но не е за сигурно. И да, хора, това беше от мен. Довиждане!